Здравейте! Използвам прогресиви от няколко години. Първоначално имах опасения, че трудно ще свикна, защото до този момент имах няколко чифта очила, които непрекъснато сменях за навън, за гледане на телевизия, четене на книга, 3 различни диоптъра. И се консултирах с оптик, специалист от Grand Optic. Той ме посъветва за тези мои нужди да мина към един чифт очила с прогресивни стъкла. И се оказа, че всъщност това е един несравним комфорт, защото от този момент нататък аз ползвам навсякъде само един чифт очила, бързо свикнах и аз съм графичен дизайнер по принцип. Много време прекарвам на компютър, на монитор. А сега очите ми са много спокойни, както и навънна разходка, така и вечер пред телевизор. Комфортът е наистина несравним. Много съм доволна.